8 тайни за пиене на вода, които ще променят живота ви. Искате да се чувствате по-здрави и енергични само за 7 дни? Руският доктор Фьодор Григориевич Углов, който е живял над 100 години, разкрива 8 мощни тайни за правилното пиене на вода. Пийте чаша вода преди лягане. Помага на тялото да се възстанови. Отпивайте през целия ден вместо да пиете наведнъж. Избягвайте студена вода. Забавя храносмилането. Не пийте много вода по време на хранене. Изчислете правилното количество вода – 30-40 мл на килограм тегло. Хидратирайте се преди тренировка. Пийте бавно и осъзнато. Избирайте чиста, филтрирана вода. Бонус. Започнете деня си с чаша вода за по-добър метаболизъм. Гледайте цялото видео в канала ни и не забравяйте да се абонирате за новите ни видеа.